Здравейте на всички и добре дошли в това видео. Днес ще говорим за One Piece. One Piece е най-продаваната манга в историята, написана от Eiichiro Oda, започнала през 1994 и продължаваща и до днес. Никога не я бях чел и все още не съм гледал анимето. Ако не сте гледали или чели One Piece, силно го препоръчвам. Все пак в това ревю, както и в бъдещите такива, ще говорим за спойлери от историята, така че се чувствайте преопредени. Ако сте гледали One Piece, се надявам тези ревюта да ви напомнят какво е било усещането, докато минавате през историята за пръв път. В това видео ще излея мислите си за първите 100 глави от One Piece и имайте предвид, че нямам никаква идея или контекст какво се случва по-нататък в историята. Ако в това видео, например, плюе любимият ви герой, не значи, че след 200-300 глави няма да бъде любими на мен. Смятам да говоря за това какво мисля за историята, а не да я преразказвам, макар че някои части ще ги преразкажа, за да наблегна на това, което ми е направило впечатление. Също така ще вървя по манга последователността, която е леко различна от анимето, но това да чета мангата на мен ми е по-приятно и по-удобно и по-бързо. Все пак, преди да ме нахейтите, ще започна да гледам и анимето и ще ги гледам паралелно, мангата и анимето, просто анимето винаги ще е по-назад от мангата. Ако вие предпочитате анимето, това е супер, радвам се за вас, аз просто предпочитам мангата. Да започваме. Естествено, историята започва с екзекуцията на Голд Роджер и това как обявява, че цялото му съкровище е събрано на едно място и се нарича One Piece. И тогава започва ерата на пиратството. Началото на историята на Луфи също много ме грабна. Например, Шанкс е уникален герой, който смятам, че няма как да не го харесваш. Пират, който може да прогони чудовище само с поглед и в същото време позволява да му се подиграват и жертва ръката си за случайно момче. Той поставя приятелите си на първо място и това ни става много ясно само за едната глава, в която го виждаме. И очаквам Луфи да следва абсолютно същата философия до края на мангата. Смятам, че началото на историята е много добро. Не съм сигурен дали е защото наистина е много добро началото или защото знам, че мангата е много дълга и в началото се опитвах да поема колкото се може повече информация и да си представя краят на мангата. Например, в момента, в който Луфи получава шапката си, аз веднага си помислих, окей, на края на мангата той ще я върне на Шанкс в някаква много готина емоционална сцена. Или пък нещо малко, като да се върне в бара и да плати онази сметка, която има със съкровищата. Луфи има много добра основа. Видях колко много иска да стане пират, видях кой е идола му, знам каква е целта му и знам през какви трудности ще мине, защото не може да плува. И си мислех, окей, сега ще трябва само да изчета 1000 глави, където просто някакви рандъм пирати се бият, но не можех да греша повече. Защото пиратите в One Piece не са въобще като пиратите, които си представяш по принцип. Когато най-сетне Луфи отплава в открито море и започва да крещи: "Аз ще бъда кралят на пиратите!", усетих как корема ми се сви. Знаех, че съм в началото на едно уникално приключение и тепърва започваше. Първият истински пират, който срещаме, се казва Алвида и тя беше дефиницията на обикновен пират. Просто командва екипажа си, плячкосва и единственото специално нещо за нея беше, че ползва желязна бухалка. Луфи се запознава с Коби и смятам, че интеракцията му с Коби беше странна, когато я четох за пръв път, защото не знаех Коби като персонаж, не го бях чувал от моите приятели и някакси усещах, че няма да бъде в екипажа му и си мислех, че е някакъв филър герой. Но тази интеракция ни показва, че дори 10 години след като Шанкс отплава от селото на Луфи, Луфи все още има същата детерминация да стане крал на пиратите. Той казва, че няма да спре да гони мечтата си и ако умре опитвайки се, поне се е опитал. Коби самият е вдъхновен от Луфи и решава да следва собствената си мечта и да стане част от Нейвито. И нали след като Луфи побеждава Алвида, тръгват към една база на Нейвито, където е заловен Ронороа Зоро. Ронороа Зоро. Ророноа Зоро. Абе отиват да видят един ловец на пирати на име Зоро. Зоро е уникален и е внушителен още от първия панел, в който го виждаме. Като дете Зоро тренира в доджо, където губи 2001 на 0 срещу момиче на име Куина. Или Куина. Но мисля, че Куина звучи по-добре. И тя е по-голяма от него и нали е разбираемо, че го побеждава, но той просто не иска да приеме, че е по-слаб от нея. Затова си обещават, че ще тренират усърдно и след години ще се бият за титлата най-великият мечоносец на света. На следващия ден обаче Куина или Куина е намерена мъртва, паднала по стълбите. Съкрушен Зоро моли сенсея да получи меча и обещава, че ще изпълни тяхната мечта. И това е нещото, което бута Зоро напред. Той иска да стане най-великият мечоносец на света и иска да го направи заради мъртвата си приятелка.
и защото иска да бъде най-великият мечоносец на света, разбира се. Веднага разбрах, че е готов на всичко да изпълни мечтата си, точно както Луфи. Дали това ще бъде да гладува един месец или дори да стане пират. Ловецът на пирати да стане пират. Когато дойде малкото момиченце му носил ризови топки, той беше много груб с нея и се опитваше да я разкара, което първоначално си викам, окей, този е някакъв буклук явно, но после разбираш, че той го е правил само за да я защити и да не си навлече неприятности. И дори след като ризовите топки са стъпкани на земята и момичето вече не е наоколо, Зоро настоява Луфи да му даде ризовите топки, за да ги изяде. След което му казва да намери момичето и да й каже, че са много вкусни. Сега, тук има два начина да го прочетем. От една страна може просто наистина да умира от глад, защото от много време е вързан там. От друга страна, която го прави малко по-готин, го прави изцяло, за да може наистина да ги е опитал и да не лъже момичето, че са вкусни, а наистина да й каже, че са вкусни. Макар че най-вероятно не са били вкусни, защото бяха главно пръст. Без значение, това действие на Зоро кара Луфи да го иска в екипажа му и кара мен да бъда най-големия му фен. След като Луфи го спасява и Зоро се съгласява да се присъедини към екипажа му, заедно веднага успяват да победят капитан Морган. Морган беше интересен, защото за пръв път се сблъскваме с Нейвито и нали когато чуеш военноморския флот, се очакваш някакви такива сериозни хора, които да бъдат на добрата страна или поне така си го представяш с традиционното ти мислене на не One Piece фен. Но веднага разбираш, че може да бъдат корумпирани, защото в този остров този Морган е тероризирал в общи линии всички жители. И сработването между Луфи и Зоро, което се случва почти мигновенно, беше уникално, защото в момента в който Луфи бие Хелмепо и Морган тръгва да го посича, Зоро се сеща и успява да го спаси и казва: няма защо, капитане. Капитане. Да наречеш Луфи капитан в тази част на историята мен лично ме тригърва, но ще говорим за това малко по-късно. Но е уникален момент и много ми хареса да видя как веднага има динамика между тях двамата. Отново не съм сигурен дали това е, защото знам, че мангата ще бъде над 1000 глави и Зоро ще бъде с Луфи до края. Но все пак, уникален момент. Това е една от най-скучните арки, но не най-скучната арка от цялата сага, за която ще говорим. Така че най-вероятно няма да обяснявам много. Важното е, че се запознаваме с Нами, момиче, което обикаля и краде от пирати, за да може да стане възможно най-богата. Също така срещаме пиратът Бъги Клоуна. Да, и аз така реагирах, когато прочетох пиратът Бъги Клоуна. Бъги, точно както Луфи, е изял дяволски плод, който му позволява да разделя тялото си на части. Което аз смятам, че е интересно, може да има много различни битки, в което това да е полезно и по-нататък даже го виждаме да го използва по различни начини. Спомняте ли си как ви казах, че One Piece пиратите не са като традиционните пирати, които си представяте? Да, Бъги е първият пример. Освен, че има силите на дяволски плод, Бъги и неговият екипаж изцяло са тематирани около циркови изпълнения. Моджи използва лъв, Кабаджи акробат и Бъги използва главно оръдие. Това ме изненада и ме накара да се замисля, окей, ако имаме циркови артисти като пирати, какви други пирати можем да срещнем по-нататъка? Или пък какви други тематики можем да видим представени като пирати? Нами е поставена в позиция, където трябва да застреля Луфи, за да се докаже пред Бъги, но омеква и спасява Луфи. И веднага след това казва, че пиратите са отнели нещо много ценно за нея и не би се присъединила към Луфи и не би станала пират. Това ме заинтригува, но няма да разберем повече за Нами доста дълго време. Зоро имаше много готин момент в битка. И свиквайте да го чувате това, защото Зоро във всяка една арка има много готин момент в битка. Но в битката той се самонаранява, само за да докаже, че може да победи дори с сериозна рана. Също така казва, че никога няма да загуби от друг мечоносец. И това беше първата битка, която наистина ме грабна и бях заинтересован какво ще се случи. До сега повечето битки бяха просто ха-ха, Луфи се разтегля, бият един юмрук и ти си долу и така свършва битката. Това с Зоро беше добро разнообразие и все пак Луфи има много готин момент, когато се бие с Бъги и Бъги наранява шапката му. И след това разбирам, че Шанкс и Бъги са били млади пирати на един и същи кораб и в общи линии Бъги е изял плода, защото Шанкс го е стреснал без да иска. Историята им беше интересна, но не беше някакво супер специално и смятам, че има още на къде да се развие и силно се надявам в бъдеще или в близкото бъдеще в мангата да стигна до момент, в който Бъги и Шанкс се срещат и имат някаква интеракция един с друг. Един за друг, Бъги и Шанкс, любимия ми шип. Накрая на арката Бъги е победен от пратене надалеч, взимат му съкровището и тримата тръгват заедно. Нами решава да се присъедини към тях за момента, защото ще изкара много пари с тях.
Тук историята наистина става много скучна и понеже Orange Town беше втората най-скучна арка и сега скачаме на най-скучната арка, беше момента, в който аз спрях да чета мангата за няколко седмици. Това е арката, където се запознаваме с Усоп. Всички мои приятели, които следят One Piece, харесват този герой. И нека ви кажа, в първите 100 глави аз не намирам много причини да го харесвам. Усоп е базиран на лъжливото овчарче и историята му не ме грабна чак толкова. Разбирам, че идеята му е да е комедиен герой, който разсмива зрителя, но той просто не беше забавен. Тоест се превърна в онзи приятел, който постоянно се опитва да бъде забавен, но понеже не е просто досаден. Злодеят в тази арка за мен беше по-интересен и това е капитан Куро, пират, който е решил да се пенсионира, изсценира смъртта си и вече разчита изцяло на разума си и стратегия. Той идва в селото на Усоп и се внедрява като келнер на богато семейство, с което и Усоп е близък, и инструктира екипажа си 3 години да плават сами, след което да се върнат, да хипнотизират наследницата на това семейство, да им предпише всичките богатства, след което да я убият и да вземат цялото богатство легално, или по-легално от по принцип. За мен беше интересно отново да видя разнообразие. След Бъги очаквах просто пиратите да имат различна тематика, но капитан Куро поема напълно различен подход към краденето на нещо. Когато се появи Джанго, бях със смесени чувства. Понякога тази манга е толкова оригинална и веднага след това просто Майкъл Джексън участва по някаква причина и може да хипнотизира хора. Все пак смятам, че битката с капитан Куро и екипажа му беше много важна за сламените шапки, защото видяхме, че наистина не могат да работят в екип. Нами мисли за себе си, Усоп го е страх да направи каквото и да е. Луфи и Зоро се справят горе-долу, проблема е, че единия е ранен, а другия е глупав и в общи линии тази битка беше пълна трагедия. Колкото и да не харесвам Усоп, смятам, че интродукцията му имаше много добър завършек, защото той напуска зоната си на комфорт, излиза от лъжите и решава наистина да тръгне в открито море с екипажа, заедно с кораба, който им договори от богатото семейство. Също така разбираме, че бащата на Усоп работи с Шанкс, така че очаквам Усоп да бъде с Луфи до края. След няколко седмици, в които си почивах от мангата, минах през 2 много скучни арки и бях само до 40 и някоя глава, бях отчаян, трябваше да чета още 60 глави. И тогава се появява любимата ми арка. Барати, Барати, Баратие, Баратие. Нямам идея как се произнася, защото само съм чел мангата, но ще казвам Барати и ще се моля никой да не ме линчува в коментарите. Екипажът ни вече от 4 човека, всеки един с различна способност. Нами навигира, Зоро е много силен с мечовете, Усоп може да стреля и Луфи се разтегля. Те 4-мата плават и засичат кораб от флота, който стреля по тях и Луфи се надува и просто отхвърля снаряда някъде настрани и пада в плаващия ресторант Барати. Следователно Луфи отива там и започва да чиракува за 1 година, за да отплати дълговете си. Моля? Какво? Това как е най-добрата арка, Ники? Това звучи супер тъпо. Да, така е. И аз смятах така. И бях супер отчаян. Казах си, о боже, поредната скучна арка. Наистина ли One Piece е просто mid-piece и не си заслужава да продължавам напреде? Но продължих. Един от най-големите проблеми на нашия екипаж в момента е, че нямат готвач. От кораба на флота се измъква един пират, който успява да дойде до Барати и е супер ранен и иска просто да яде нещо, но няма пари. Един от служителите го прибива и казва, че няма да му даде храна без пари, но тогава срещаме Санджи. Санджи е асистент готвач в ресторанта и просто дърпа пирата отзад на палубата и му дава храна. Луфи вижда това и знае, че е намерил своя готвач. Докато тримата си говорят, Луфи споменава, че иска да отиде в Гранд Лайна. Сега кратък урок по One Piece география. Светът на One Piece е главно вода с много острови. По средата вертикално минава континента Red Line, който разделя света на изток и запад. Хоризонтално по средата минава Гранд Лайна, който е отсечка от море, която е пълна с пирати и острови. И там плават най-силните и най-известни пирати. Известна и с името Гробището на пиратите, тъй като ако отидеш там или си мъртъв, или се връщаш травмиран до живот. Пирата, който Санджи не храни, се казва Джин и е част от екипажа на Дон Крик, с който е бил в Гранд Лайна.
и затова преупреждава Луфи, че е пълна лудост да ходиш там. Когато срещаме Крик, той е в окаяно състояние. Идва с изпочупения си кораб, целият изтощен и моли за някаква храна и казва, че има пари. Докато другите готвачи отказват да му дадат каквото и да е, Санджи веднага му носи чиния. Оказва се, че цялата схема на Дон Крик е, че е измамник и се прави на беззащитен, за да може после изненадващо да атакува противника. И тази чиния магически му е възвърнала силите, така че да може да прибие всички. Което за мен беше малко странно, не разбирам дали се е правилно изтощен или си е бил изтощен и тази чиния просто има някаква огромна сила. Санджи готви някакъв магически ориз, някакво такова. Като поредният злодей, Дон Крик отново надвишава очакванията ми, защото до сега имахме клоун, после имахме стратег и сега имаме някой с армада от 50 кораба и 5000 души, което според мен е доста голям скок в сила, не знам за вас. Също така знаем, че е бил в Гранд Лайна, там където нашите хора искат да отидат и се връща в такова окаяно състояние. Как се очаква нашите хора да се оправят там? Като способности не ме впечатли толкова колкото Куро или Бъги, просто имаше някаква броня и някакви джаджи с нея. И все пак затруднява Луфи. Докато се бият, Дон Крик го пита кой от двамата е по-вероятно да стане кралят на пиратите и Луфи много ясно отговаря: аз. Ти нямаш качествата. В тази битка за пръв път видях, че Луфи наистина е готов да умре, за да сбъдне мечтата си. Защото до сега просто беше разтегливия глупчо, който е просто супер силен. В Барат Ярката смятам, че наистина добре се подчерта отдадеността му и блесна като персонаж. Но сега искам да говоря за втория ми най-любим човек от екипажа – Санджи. Санджи вярва, че всеки гладен заслужава да яде. Понеже разбираме, че Санджи е гладувал с месеци на един остров заедно с главния готвач на ресторанта Зев. Историята на Санджи и Зев ме грабна много повече от тази на Луфи, Зоро или Усоп. Зев де-факто е за Санджи това, което е Шанкс за Луфи, с малката разлика, че Санджи остава с Зев, вместо да преследва мечтите си. Те двамата имат една и съща мечта – да намерят All Blue, морето, където има абсолютно всички риби. Зев рано или късно се отказва и отваря ресторанта. И когато Луфи и Санджи си говорят за мечтите си, Зев вижда един блясък в очите на Санджи, докато говори за All Blue. Този момент за мен е уникален, защото след този момент започвам да виждам Санджи като просто друга версия на Луфи, просто с различна мечта. Естествено, мога да кажете същото и за останалите трима от екипажа. Зоро иска да стане най-великият мечоносец, Нами иска да направи карта на света, Усоп иска да стане по-смел. Но някакси между Санджи и Луфи виждам някаква по-голяма прилика. Не знам дали само аз така го виждам или има други фенове на One Piece, които мислят така, ще се радвам ако разбера долу в коментарите. Другия момент, който ме привърза към Санджи, беше момента, в който Крик го гъта на земята и казва, че ще превземе ресторанта и че иска 100 порции за ранените му мъже. Другите готвачи категорично отказват, но Санджи просто тръгва към кухнята и казва: имаме работа. В този момент знаех, че Санджи ще ми е един от любимите герои. Той вярва, че работата на готвача е да храни гладните и това е. Независимо, че това да храниш гладните води до това да Дон Крик да те набие и екипажа му да те нападне. Битката на Санджи беше интересна. Смятам, че беше готино, че той се бие с крака, за да може да пази ръцете си, защото му трябва да готви. И според мен е интересен начин да напишеш как готвач може да се бие, защото можеше да поеме много различен подход Ода. Може да го направи да не може да се бие, или пък да се бие с някакви тигани и работи, което ще да е много клише, но символиката с краката мен лично ми хареса. И макар и битката му да ми хареса, например онзи момент, в който му казват да напусне кораба и той отказва, просто битката на Зоро за Сенчи каквото и да е друго. Появява се малко корабче само с един мъж. Същия този мъж, който е потопил 50-те кораба на Дон Крик и е срязал един кораб с един замах. Най-великият мечоносец на света – Хокай Михок. Още от първата му поява бях наясно, че този ще е много готин. Буквално се появява, казва, че гони Крик и екипажа му, защото му е забавно, след което пренасочва патрони с меча си. Зоро го предизвиква на дуел, казвайки, че точно него преследва и иска да го победи, за да бъде най-великия. Михок е очуден, казва, че Зоро е жалък и го пита дали това предизвикателство е породено от самочувствие или от невежество, от амбиция. Бачка, ти лут ли си, тази битка е уникална още преди да е започнала. Михок вади малко ножче. Това му е достатъчно. Зоро се засилва и е безсилен. Разликата в силите им е огромна.
А до този момент всеки, който е срещал Зоро е бил: омъг, това да не е Зоро, демоничния ловец на пирати, и да не би да е най-силния в East Blue, какво става тук, много си силен? Но Зоро не се отказва и продължава да се бие с Михawk, макар че Михawk успява да се справи с него само с малкото ножче. Повтаря си на ум защо го прави и защо не спира, за да бъде най-великия. Спомня си историята с Куина, спомня си това какво си говори с Луфи и как кралят на пиратите трябва да има най-великия мечоносец до него. Накрая бива пронизан, но Зоро отказва да се отдръпне и казва, че предпочита смърт пред загуба. Хокай е стъписан от детерминацията му и го пита как се казва, след което решава, че ще го уважи, като извади големия си меч и го довърши с него. Зоро прави една последна атака, озовава се зад Хокай, Хокай се обръща, но Зоро успява да се обърне преди него и да прибере меча си. Раната на гърба е срам за мечоносеца. Хокай е впечатлен и го посича, но го оставя жив. След което го надъхва да продължава да се бие и че ще го чака на върха, да дойде след време и да го предизвика, за да стане най-великия. Докато четох мангата, King C. Sage ми каза, че когато стигна до тази битка, ще разбера дали One Piece е за мен. Ако не знаете кой е Кинга, има канал и прави аниме ревюта на различни анимета, но има и манга ревюта на One Piece и в момента е най-напред в историята. Ако си търсите някой, който разбира от One Piece, ще оставя линк долу в описанието за канала. И в общи линии това са нещата, които ми направиха впечатление в тази арка. Накрая Санджи решава да тръгне с сламените шапки и изпращането му е по-емоционално. Да, и поради някаква причина Нами открадва кораба им и се отцепва от тях и просто отлита на някъде. Виждаме докато плава как плаче и казва: надявам се в бъдеще да се срещнем и да ми позволите да плавам с вас. Скоро ще бъда свободна, Белмер. Какво? Така че бях наистина объркан, когато видях, че плаче и в същото време ги предава, но ние не знаем какво ще се случи. Но всичко ми се изнеси в следващата арка. Arlong Park е уникална арка, може би най-добре написаната арка, за която ще говорим днеска. И дори да признавам, че е най-добре написаната арка в сагата, няма да ми е любимата, защото Барът е арката, която ме грабна. Arlong арката има най-интересния злодей, който сме виждали до сега. Оказва се, че в света на One Piece има хора риби, което не ме очудва, имайки предвид, че почти цялата планета е вода. Но беше интересно да ги видим, защото веднага изскочиха въпросите в главата ми за расизъм, дискриминация и доминиране над нисшата раса. Хората риби са по-силни от нормалните хора. Имам предвид много по-силни. И това ни става ясно, като виждаме едно разрушено село с всяка една къща обърната наобратно. Arlong, злодеят на тази арка, вярва, че неговата раса е по-висша от хората, защото е богопомазана да бъде по-силна и по-издръжлива от тях. Изключително внушителен е. Бих казал, че на първо впечатление е също толкова внушителен, колкото беше Михо. И Нами е част от екипажа му, което ме обърка страшно много. Може би защото бях забрал панела, в който тя плаче, но ме обърка страшно много. И отново получаваме огромен скок в силата. А Овида беше просто пират с железен прът. Бъги е пират с странен екипаж и с дяволски плод. Куро пък беше пенсиониран пират, който беше повече стратег и малко по-умен. При Крик увеличихме скалата много, защото вече не беше един екипаж, ми беше цяла армада от 50 кораба и 5000 души. Но Arlong, освен че е напълно различна раса, която е по-силна от хората автоматично, той е превзел цели селища и обира данък от тях постоянно и има планове да завземе още острови и да се разшири по този начин. Тук вече говорим за силата на държава, много над няколко кораба. За да осигури успеха си, той прави различни мръсни сделки с Невито, които се съгласяват, защото той им дава много пари. И тук за втори път ни бива натяквано, че Невито не винаги са добрите, както по принцип бихме очаквали. Няма да преразказвам историята на Нами. Ако сте стигнали до тук и не сте гледали или чели One Piece, силно ви препоръчвам, дайте му шанс и изгледайте първите 50 епизода. Понеже сагата, за която говоря в това видео, е до 53 епизод, ще стигнете до историята на Нами към 40 и някой. До Arlong Park арката нямах особено силно мнение за Нами. Беше ми безразлична, дори понякога дразнещо ненужна и скучна. Но нейната предистория беше момента, в който за пръв път се разплаках, докато чета историята, и не е на момента, в който си мислите. Имаше две неща, които имах чувство, че ми се натякват в тази арка. Arlong беше най-злия, най-внушителния и най-силният злодей, който до сега сме срещали. Естествено не броя Хокай като злодей. И второто, Луфи наистина не се интересуваше от миналото на Нами. Просто присъстваше там и не правеше никакво усилие да разбере какво е миналото й.
Чак ме хващаше яд по едно време колко много бездейства. Има два момента в тази арка, които могат да ви разчувстват. Единия е когато Нами плаче и се обръща към Луфи и го моли за помощ. Същата Нами, която е поела тежестта на селото и е страдала с години, за да може да ги спаси, сега е на колене и се чувства безсилна. Опитва се да избуде татуировката си и да заличи миналото си с Арлонг, защото сега всичко е било напразно. Луфи слага сламената шапка, точно както 10 години по-рано Шанкс се слага на него и тръгва с екипажа си към Арлонг. Този е моментът, който всички очакват да ме е разчувствал, но не е той. Всъщност за пръв път се разплаках на ето тази страница, където Белмер се жертва, защото не може да каже, че няма деца. Билдъпът до тази сцена според мен е феноменален, защото усетих как корема ми се свива все повече и повече и когато удари тази сцена, просто ми тръгнаха сълзи. Битката в Арлонг парка беше странна. Луфи влиза супер внушително и забива Арлонг в стената и другите върват по него и като цяло беше готино да ги видя как работят в екип. Естествено това, че Луфи е глупав, го прати под водата и за малко да умре, но някакви хора от селото там успяха да го спасят. Това даде шанс да видим Санджи и Зоро как работят в екип. Чувал съм от фенове, че тези двамата имат много готини моменти в бъдеще и ги виждат като равни, някакви такива дружки. Така че беше много хайп да ги видя в битка за пръв път заедно. Лично за мен самата битка беше много бавна, защото ту влизаха във водата, ту излизаха от водата, ту Луфи беше буден, ту Луфи беше припаднал, ту някой беше във водата, ту някой беше ранен. Някакси много бавно се случиха нещата. Все пак се радвам, че Усоп най-сетне беше полезен и можеше да му се изкефя. До този момент всеки път, в който почнеше да говори или да прави нещо, исках да свършва по-бързо и гледах да чета по-бързо, просто защото ми беше досаден. Но в тази битка самия той се ядоса колко е страхлив и успя да се изправи и да победи рибешки човек. Все още не го харесвам, но в тази арка беше готин. Санджи и Зоро са изтощени след като са победили противниците си и Луфи най-сетне е освободен. Време е да гледаме Арлонг срещу Луфи. Не знам дали ще прозвучи странно, но аз смятам, че тази битка е момента, в който Луфи за пръв път е истински капитан. От жестът, който прави за Нами и фактът, че дори за миг не помисли, че тя би го предала, до речта, която казва на Арлонг. Не мога да се бия с меч, не мога да навигирам, не мога да готвя, не мога да казвам лъжи. Знам, че не мога да живея без помощта на много хора. И на въпроса какво можеш да правиш, той казва: мога да те победя. Аз поне го прочетох като Луфи, признавайки си, че дори да стане кралят на пиратите, това няма да е защото той е много силен, а защото има верен екипаж до него и той самия е готов да направи всичко възможно, за да ги защити. Точно както един друг човек, който знаем, че е готов на всичко да защити приятелите си. Тук започнах да виждам Луфи като капитан и да разбирам защо другите го следват. Досега го следваха почти на базик, не знаех каква увереност им дава, освен това, че е много силен. Но тук вече мога да го разбера. Точно както Нами искаше да махне татуировката, Луфи се погрижи за стаята, която я донесла толкова много мъчение. Освобождавайки от миналото й, Нами се съгласява да се присъедини към сламените шапки, Арлонг е победен, селото е свободно и богатството на Нами е запазено. На сбогуването й тя оставя цялото си богатство на селото и когато корабът тръгва, тя тича към него, за да може никой да не й благодари официално. Докато минава през тълпата, обира портфейлите им да се закачи с тях и аз това го чета по два различни начина. Един вид тя им казва: може да съм ви спасила, но все пак съм пират и ще продължа да крада, но също го чета като: не се притеснявайте за мен, ще бъда окей, защото мога да се грижа за себе си. Не знам дали това звучи тъпо, но докато го четох, така го усетих и така го видях. Интересно ме е дали някой друг го е видял по същия начин. Последната арка от сагата е сравнително кратка, но отново е много добра. Разбираме, че понеже Луфи се е справил с Бъги, който струва 15 милиона, Дон Крий, който струва 17 милиона и Арлонг, който струва 20 милиона, обявяват баунти на главата на Луфи 30 милиона берита. Бях учуден колко бързо скочихме от такова число. Казвали са ми, че в One Piece баунтито basically означава колко по-известен е един пират и колкото по-високо баунтито е, най-вероятно толкова по-силен е и пирата. Но ми е интересно дали просто скачаме в началото до 30 милиона и после ще катерим бавно, или просто всеки път ще има някакви такива огромни подскоци на цифри. Получаваме сцени как хората разбират за баунтито, например Михолк носи баунтито на Шанкс и Шанкс казва: най-сетне си тук, Луфи. Надявам се скоро да стигнем до сцена, където Луфи и Шанкс се срещат, но нещо ми подсказва, че няма да бъде скоро.
Два малки детайла, които ми направиха впечатление, но нямам идея дали ще бъдат развити за напред, е това, че Нами чете вестник за някакъв преврат някъде и това, че когато кмета на селото на Луфи разбира, че той има баунти и му казват, нали Луфи, мечтата му е да стане кралят на пиратите, кмета казва мечтата му или съдбата му. Това ме накара да се замисля за семейството на Луфи и осъзнах, че ние всъщност нищо не знаем за него. Нямаме идея кои са родителите му, майка му, баща му, живи ли са, какви са, що са и така нататък. Но отново в Наруто беше така до Пейн битката, така че ще бъда търпелив и ще видим дали ще го развият по-нататък. Сламените шапки акостират в Локтаун, града където се е родил Голд Роджер и мястото където е екзекутиран. Зоро има интересна сцена в града, където се запознава с едно момиче на улицата, което е мечоносец и после отива да си купи мечове и там разбираме много за това какви редки мечове има в One Piece. Оказва се, че съществуват 3 класа мечове – върховни, отлични и добри мечове. Има 12 върховни меча, 21 отлични меча, един от който принадлежи на Зоро и всъщност е меча, който той взима от приятелката си и се казва Ладо Ичимонджи и има 40 добри меча. В магазина намират меч на име Китецо III, който е обладан и Зоро усеща, че е обладан преди който и да е друг да му е казал. Магазинера отказа да му продаде меча, казвайки, че хората, които са използвали Китецо I и Китецо II, умират много трагична смърт недълго след като започват да го използват. Затова Зоро решава, че ще хвърли меча, ще си опъне ръката и ако меча го пропусне, значи ще го вземе. Меча го пропуска и той го взима. Момичето, с което се среща на улицата и която ни дава информацията за мечовете, пада на земята и не може да се изправи. Зоро е типа, който да накара жена да не може да се използва краката, какво да кажа. Продавача му дава най-скъпия си меч Юбашири и твърди, че отдавна не е срещал истински мечоносец като Зоро. Китецо III и Юбашири са мечове от добрия клас, така че Зоро има 2 добри меча и един отличен. Луфи естествено отива на платформата, където е екзекутиран Голд Роджер и глупака се качва отгоре, за да види какво е видял кралят на пиратите преди да умре. Тогава изведнъж бива обграден от Бъги, екипажа му и някаква жена, която го иска за мъж. Това, дами и господа, е Елвида. Тап, изяла е дяволски плод, който я предпазва от всякакви атаки и я е направил слаба. Има кратка история за това как Бъги среща Елвида и как отиват в Локтаун. И в анимето мисля, че е на епизоди, но в мангата е всъщност просто на кориците. И се чудех дали да я разказвам, ще пропусна, но искам да знам вие искате ли да чуете тези истории преразказани, защото няма много какво да кажа за тях като мисли, но ми напишете за бъдещи такива ревюта дали искате да ги разказвам. Локтаун е под командата на капитан Смолкър, който твърди, че никога не е допускал пират да напусне града му. Смолкър, точно както Луфи, е изял дяволски плод и има специални способности. Извикват го, защото са се събрали много пирати на площада и той застава и започва да наблюдава и да командва другите хора какво да правят. В този момент на мангата бях най-инвестиран. Луфи е закован на платформата от Бъги, за да бъде екзекутиран и го питат за последни думи, след което той изкрещява: "Аз ще бъда кралят на пиратите." Това е любимата ми страница от тази сага. Символизмът, че точно в началото на неговото приключение се намира на мястото, където Голд Роджер приключва своето, придава усещането, че Луфи ще е човека, който продължава неговата история. Докато Зоро и Санджи правят всичко по силите си да спасят Луфи, Бъги замахва да го посече и Луфи просто се усмихва. Това шокира Смолкър, който досега излучваше един такъв авторитет и спокойствие, че няма какво да стане. Той казва, че само един път е виждал пират да се смее, докато гледа смъртта в очите. Преди 20 години, на същото място, кралят на пиратите Голд Роджер се е смял точно преди да умре. В този момент светкавица удря платформата и Луфи е спасен. Огромна буря се появява над острова и сламените шапки бягат към кораба си. Зоро спира да се бие с момичето, която е шокирана, че той е пират, очаквайки, че той е просто някакъв добър мечоносец. Докато Санджи и Луфи са хванати от Смолкър. Смолкър забива Луфи на земята и точно когато тръгва да му отсича главата, мистериозна фигура се появява. Напомня Смолкър, че светът очаква техния отговор, след което спасява Луфи и казва: "Продължава и щом това е пътят, който си избрал." Този мъж се казва Драгън и абсолютно нищо друго не знаем за него. Само това виждаме, само това казва, това е. Имаше хора, които ми казват:
Брат, то е очевидно кой е Драгън. Не е очевидно. Може би смятат така, защото по-нататък разбираме кой е Драгън и просто смятат, че и сега е очевидно, но като човек, който е чел само до 100 глава, казвам ви, не е очевидно. След като прочетох тази сцена, се дръпнах от компютъра и осъзнах, че съм си задържал дъха. Докоснах си сърцето и усетих, че бие супер бързо. От сцената с екзекуцията, символиката с Голд Роджер, гонитбата, мистериозната фигура, бурята, целият този екшън ме потопи страшно много в историята. И така завършва сагата. Екипажът отплава към Гранд Лайна и всеки един от тях изброява мечтите си. Аз ще стана най-великият меченосец на света. Аз ще направя карта на света. Аз ще открия All Blue. Аз ще стана силен войн на морето. Аз ще бъда крал на пиратите. Почувствах се точно както когато прочетох първата глава. Коремът ми се сви и знаех, че съм в началото на едно много дълго и специално приключение и тепърва започваше. Сагата е много добра като за начало. Смятам, че ти дава супер много информация за главния персонаж и за екипажа му, но не ти казва всичко и остава неща, които да те интересуват и да се чудиш за в бъдеще. Какво прави Шанкс? Какво ще търсим като стигнем до Гранд Лайна? Кой е Драгън? Ще разберем ли нещо повече за семейството на Луфи? Има ли други плодове? Откъде идват тези плодове, въобще знаем ли? Също така смятам, че всеки един герой от екипажа имаше време да се развие и да се привържеш към него, като естествено смятам, че Зоро получи най-доброто развитие. Нами и отне повече време да се присъедини към екипажа, но смятам, че това направи готина динамика, особено за момента в Барати, където ги изоставя. Луфи получи своето развитие, според мен получи по-малко отколкото останалите, но на мен ми стана ясно, че той ще постигне това, което иска и това ми е достатъчно. Също така ми хареса колко много разнообразни герои имаме. Имаме пирати, имаме неви, имаме рибочовеци, хора с механизирани тела, хора с дяволски плод и съм сигурен, че няма да спрем до тук и ще получаваме нови различни и интересни персонажи. Сигурно няма да чета коментарите, но ще имам приятели, които ще ги преглеждат и ще ми пращат тези, които нямат спойлери. Не знам колко ще се промени този формат за напред, тъй като още се колебая кои неща да преразказвам, кои неща да спестявам и на кои неща да наблегна, така че искам да чуя вашето мнение долу в коментарите, ще го оценя страшно много. Започвам да чета Алабаста и най-вероятно ще я разделя на две видеа, защото 111 глави са прекалено много да ги правя на едно видео отново. Абонирайте се и пратете това видео на приятел, на който смятате, че ще му е интересно. Също така вижте ето тези видеа в канала, които съм качил. Ще се видим скоро и не забравяйте, че аз ще стана кралят на пиратите.